Ето. Я чакай да го поправиш. На клипче ли е? Да. Да, е отдалече. Това какво е, Бахар? Да не е същия. Водицата снимаш ли? Снимам. Донеси ми едната ръкавица. Ей сега. Сега трябва цялото видео да спра. Не, деска. Ръкавица ли ти трябваше го изкара, бе? Абе, днеска взе много да кафе, бе. Какво? Видях я. Това е чудовище. Сетрата ли е? Снимаш? Снимам. Ама и на другата кафе. Не, на тяхна кълве. Май само са закачени. Не бе, аз го виждам. Бяло. Това е пулката. На черно дълбоко. Ана, и само го. Това е. Видях го. Нещо бяло е. Къде снимаш? Гледай. Направи хубаво. О, това е по-едро. Майче. По-малко е. О, това е... Сетра! Какво е това? Сетра! Муруната. Сетрата е! Муруната е. Сетрата е! Снимаш ли го? Снимаме, сетрата е. Ааа. Ама закачи се на другата въдица! Това е сетрата! Снима ли го? Снимах го! Как подскочи! Давай, изкарай го, ти си! Това е муруната! Това е муруната! Муруната? Не бе, сетрата бе! Обърках само. Донеси ми ръкавиците. Чакайте! Да стане хубаво клипче сега! Бам ти ръкавиците! Това не е сетрата! Браво! Много тежи човек. Снимай мене. Снимаш ли го? Снимам. Да не го изтървем сега. Няма. Това е сетра, брат! Чай така да снимаме сега. Ти давай по този начин, аз ще правя. Май ти звънят. Да ме звънят сега. Ай, ще сетра. Това е голяма. Снимаш ли? Снимам. Не, дай да избягам на там малко и после. На другите. То за това пилко. Трябва да влизаш в водата. Аз ще държа. Дай, бе! Чакай. Влезни навътре малко. Чай, дай малко навътре да влезни и да направим
направим яко клипче. Чай, куката ще се такова. Махни на другата куката. Едното звънче падна в водата. Това е сетрата, брат. Ооо! Бах ти дивото нещо. Това е сетра. Да, не си. Това е моруна. Не е моруна. Ще ме снимаш ли? Ще те снимам, а? А? Това не е моруна, бе. Айде де. Това е моруна. Наистина ли? Да. Не. Моруна е. Да те снимам. Правиш ли клипче? Правя клип. Чакай сега. Ага. Чакай да не го изтърва. Бах ти дивото нещо! Ти го изкара. Ай, там вали, направи снимки. Как да направя със снимки?